вчера около 14 часа началника на полицията Иванчев на РПУ Годеч ми информира, че има 3 трупа в района на Хижа Петрохан и да имам готовност да посетим горе местонаходището, тъй като аз съм отговарям за този район. Хижата се намира в нашето землище на село Гинци и като подемен наблюдател с още един човек да намерим. Намерихме и отидехме горе и какво заверихме. Първо беха спецслужбите на ДАНС влезнали вътре, вътре в самата сграда, която беше почти унищожена от изгарянето си. И докато те ни излезнаха от вътре, ние нямахме право да влезем вътре. След това дойдеха криминалистите от София, от окръжното областното управление на МВР, Годечката полиция, събрахме се там, влезнахме вътре, какво да намерим пред входа на Хижа Петрохан, 3 трупа застреляни, там убити. Легнали са така, наредени с един до друг. И ги разпознах, понеже аз няколко пъти съм имал среща с тия хижари горе, къде се водят, какви рейнджери или са, какви са, не знам. Но познавам част от тях и ги разпознах 2-3 и повече хора, имало ли не, имало не може да гадаеме, никой не знае колко са били, що са били. Имаше ли оръжие? Вътре са намерени много оръжие, дилзи. В убитите 3-мата, които беха убити, се намериха 3 пистолета и една карабина. Под единия беше така малка карабина, американски тип, не знам каква марка била. И направиха оглед хората, чекахме до 21 часа. Горяла е вилата през това време. Да, вилата беше... Те били ли са обгорели? Имали ли са някакви следи от огън? Не, имаше. Единия беше брадата му така обгорела, на другия на гърба дрехите му беха изгорели. Там му се виждаше гърба, който беше по очи паднал така и се беше полупил. И казаха, че не може за сега да се гадае. Спецслужбите казаха, че не може никой да каже как са се самоубили, те ли са самоубили, друг ли ги самоубил, но това експертите ще го докажат, като да правят следствията. Имало е куршуми, къде са били те? Куршумите дилзите беха изпратните. До тех имаше вътре куршуми с оръжие, вътре в едно от помещенията, в самата хижа. Много ли оръжие е имало? Много, доста оръжие имало и много дилзи от патрони имало. Дойдеха и пожарната, защото пожара беше локализиран, но преди да си тръгнем ние към 20 часа, той се възнови. Просто се чудиме как наново се възпали тази сграда. Пак пожарната втори път и двата, докато не угасиха. Къде са били застрелени? В главата, някъде по тялото? Колко куршума е имало? По главите беха и 3-мата убити, беха с изстрели по главите, но куршумите колко са били, това първо има да се доказват, а и по телата не може да има нещо, не се знае. Тези мъже живеели ли са там? Постоянно те там живееха ежедневно, всеки ден. С какво се занимават? Занимават се, казах, аз ги питах с какво се занимавате. Ние сме вика тук да опазваме горите, средата, околната среда. И какво да опазват горите, аз просто нямам сигурна представа от замърсяване. Даже спираха хората, нашите хора не даваха им да ходят да берат боровинчи и малини там, да си работят имотите, къде имат ливади. Такива да си. Защо? Проверяват и искат лични карти. Какви са ти? Аз няколко пъти ходих и правих забележка. Какви сте вие, че им търсите лични карти? Даже не имаше случай да момче граничен полицай му искаха личната карта, а той вади служебната карта. Те не искаме лична карта. Казват хората, които са ходили там, както казвате вие, дори до връх Емине, този маршрут не са допускани. Имало е камери дори и по дърветата. Имат камери, на много места имат камери. Те горе с дронове наблюдават с най-различни техники. То вътре не се знае какво оборудване има. Даже беха заградили повече територия. Аз им правих забележка, беха заградили пътеката, която от върхом за Емине, горе туристите пътуват. Ги накарахте, си смениха
подместиха си така оградата. Защо са го правили? Еми, не знам. Не влизат там хора да не гледат. Там, да, те не даваха хора там, цивилни, други хора въобще да влизат, само техните служители. Хора от министерствата идвали ли са там на проверки? Идваха от Министерството на земеделието, обаче спираха тук при мене първо, аз да ги водим, защото те не смеят да отидат горе, защото не ги знаят какви са. Що са, аз понеже горе-долу ги познавам и те така ми имаха на мене някакво уважение. И кучета, имаха много огромни кучета, които вчера ги намерихме горе на втория етаж, изгорели са в самата хижа. Тоест някой ги е затворил? Еми сигурно, нямаме на представа какво ще е, само горе ги намерихме, кучетата изгорели. Доколкото си спомням, аз съм ходила много отдавна в тази хижа. Това е огромна хижа. Хижарски тип беше тогава. Беше ли ремонтирана тази? Хижата беше направена, както викат, по нетерман, нагласена, хубаво, обзаведена с техники хубави, с абсолютно всичко беше на ниво. Обаче сега като погледах какво е състоянието, следно също си отишъл на война. Опустошена хижа, изгорела, трупове отвънка. Грозна картина. Само тези 3 души ли са живеели там? Не, повече имало, обаче 3 са намерени. Отишло принцип, колко хора знаете, че живеят там? До 10 човека ли са били, 7-8 ли са? Точно бройките не знам, те са постоянно и не идват, други влизат. Какво са правили там? Защо живеят там? С какво се занимават? Нищо никой не може. Те не влизаха. Даже полицията много редко влизаше, само при някакви случаи. Ако чуват някакъв сигнал, тогава отиват да ги проверят, да направят забележки, протоколи, да подпишат, да не се занимават с щуроти, както викаме ние по нашия край. Така. С жертвите познавахте ли ги вие? Какви хора бяха? Единия го познавах лично, Иво, който беше като отговорник там. Много хубаво, симпатично момче и даже аз го предупредих, като се запознахме, че викам, Иво, не си за тук, за тия хора, защото имахме нещо така на ум, че тия хора не ме читава работата. И обаче, какво да правим? Добре, всичко няма да се притеснява, всичко е добре. Ние не сме тук дошли да правим на хората зулуми, да убиваме, Просто не може да ги разгадаем и полицията не може да ги разгадае какво се занимават. Нещо правило ли ви е впечатление? Защо са били тези ограждения на хижата? Хора с автомати, казват туристи, че са виждали. Защо са били така въоръжени? Какво са пазили? Никой не може да гадае. Те са служили на самия панталон джобове, пистолето тук, пистолето там. Просто не можем да знаем защо стоят там и какво правят там. Другите двама познавахте ли? Другите, един е така, който отговорник, така по физиономия само го познавах. Един път съм го виждал него. Даже той, Иво, когато идваха хора от Министерството на земеделието и горите, правихме горе една проверка. Те тогава го извиката за собственика, искаха да видят, той да подпише там протоколите. Това е собственика на хижата. Собственика на хижата, само тогава него съм го виждал. Иначе той Иво често минаваше тук за София с един бус, нова Ауди, хубава Ауди, кафява на цвят, ходеше по София. Другия човек, другия мъж? Другия не го познавах него, другото момче не може. Той беше полупен така по очи и не може да го разпознаеш кой що е. Имало ли е лагери с деца там? Също... Имаше преди години, много давна беше това. След като те взеха? Не. Само те не даваха там, ще вика, нашите хора тук пиле да припарят, камо ли хора да влезнат вътре. Барери, 2-3 барера имаше преди да влезнеш, 2-3 барери, една след друга. Значи, камери по бутите, по боровете. Много така съмнителни беха, но какви са, що са, те първо има да спецслужбите са, ще ги разгадават, да ги видят що са се занимавали. Има ли хора според вас, които се издирват? Има май един, доколкото разбрах, 2 листи се обаждаха до Бургас, чак там. Некъде има сигнали, че нататък са заминали за Бургас и какво ще става? Ще ги открият и текст, знаят им. Сигурно. Това не е наша хора, които са живеели в хижата или евентуално... Техни съдружници. Един вид техни съдружници. Хижата много ли е опожарена? Почти изгорела цялата хижа. Просто гледката е много грозна. Като знам каква хижа беше хубаво направена, на хубаво место.
Сега, какво да ти кажа? Възможно ли е хижата да е запалена и след това да са убити или да е самоубийство или Не можем ние да разгадаем нищо. Има си спецслужби, те ще докажат това нещо. Ние само сами гледаме и гадаеме нещата, обаче не можем да бъдем сигурни точно какво е станало, що е станало. Дали са се самоубили, дали някой ги убил. Има няколко версии. Има ли според вас така нещо необичайно в тези хора? Нещо, което вие... Не са ми правили впечатление на мене лично, така да се заяждат. Чул съм от хората, че на тия циганите са правили забележки горе, къде ходят да берат боровинки, летото и малини, не са им давали да ходят нататък. И затова съм им правил забележка. Вика, хората са отишли да си изкарат прехраната, вие тук ги спирате. Не е верно, не е верно. Колко не е верно? Някъде четох, че рейнджери опазвали гората. Имало ли е нужда тази гора да бъде пазена? За каква цел да пази? Ние си имаме горско стопанство, имаме си горски служители, които си вхождат горите и си наблюдават, има ли незаконни сечища, няма ли. Те какво пазят там? Те пазят лисиците, сигурно. Не знам. Камери има ли? Бяха ли взети или пожара всичко? Пожара опустошил там покрай сградата, къде. Тук имаше няколко камери по боровете, къде ги беха служилите и прибраха спецорганите, за да може да разследват, да видят, ако има нещо да открият на записи, ако нещо се докаже и така. Добре, много ви благодаря. Първо по нова кметът на село Гинци, Георги Тодоров, разказа за всичко, което се е случило вчера. Той е бил там.